Дълги години нощните елфи работили неуморно да възстановят всичко, което могат от древната им земя. Оставяйки техните разрушени замъци и пътища на растителността, те създали новите си домове сред свежите дървета и сенчестите хълмове в подножието на Хайджал. С времето драконите, които оцелели голямото разцепление, излезли от скритите си местопребиваване. Алекстраса червената, Изера зелената и Нозурно бронзовия се спуснали на спокойните поляни и изследвали плодовете на труда на нощните елфи. Малфуриан, който се превърнал в Арчдроид с огромни сили, поздравил могъщите дракони и им казал за създаването на новият кладенец на вечността. Великите дракони били разтревожени да чуят за тъмните новини и спекулирали, че докато го има кладенеца, легиона може един ден да се върне и да нападне света отново. Малфурион и трите дракона сключили пакт да пазят кладенеца в безопасността и да посигурят агентите на помтящият легион никога да не намерят обратен път до света. Алекстраза, дракона на живота, поставила един омагиосен жълът в сърцето на кладенеца на вечността. Жълът, активиран от потентните магически води, пукнал в живот като колосално дърво. Корените на могъщото дърво израснали от водите на кладенеца, а зеленият му балдахин изглеждал сякаш драска върха на небесата. Огромното дърво щяло да бъде вечен символ за връзката между нощните елфи и природата, а даващите живот енергии щели да се разпрострат, за да възстановят света с времето. Нощните елфи дали на дървото на света ново име – Нурдрасил, което означавало корона на небесата, народният им език. Но Ноздурмул безвременният поставил магия на дървото на света, за да е сигурен, че докато колосалното дърво стои, нощните елфи никога нямало да остареят или да паднат жертва на болести или заболявания. Изера сънуващата също поставила магия върху дървото на света, свързващо го с нейното собствено царство, безкрайното измерение, познато като Смарагдовият сън. Смарагдовият сън, огромен, винаги променлив духовен свят, съществуващ извън пределите на физическия свят. От съня Изера регулирала залеза и потока на природата и еволюционният път на самият свят. Друидите нощни елфи, включително и Малфурион, били свързани с съня чрез дървото на света. Като част от мистичният пакт, друидите се съгласили да спят с векове, за да може духовете им да бродят, прохождайки безкрайните пътища на изерения свят. Въпреки че друидите били опечалени в перспектива за загубата на толкова много години от живота си в хибернация, те безкористно се съгласили да поддържат тяхната сделка с Изера. Докато вековете минавали, новото общество на нощните елфи растяло силно и се разширявало измежду гъстата гора, която те нарекли Ашенвейл. Много от съществата и видовете, които изобилствали преди голямото разцепление, като Фърблоки и Гилборс, се появили отново, процъфтявайки около земята. Под доброжелателното водачество на друидите, нощните елфи се наслаждавали на ера на безпрецедентен мир и спокойствие под звездите. Обаче в много от оригиналните виширодени оцелели се породила нервност. Точно както Илидан преди тях, те станали жертва на затварянето в себе си, което дошло от загуба на така желаната магия. Те били изкушени да вкусят от енергията на кладенеца на вечността и да се радват на магическите си практики. Безочливият Дат Хремар, искреният лидер на вишеродните, започнал да се подиграва публично на друидите, наричайки ги страхливци, защото не желали да притежават магията, която той казал, че им принадлежи по право. Малфурион и друидите отхвърлили аргументите на Дат Хремар и предупредили вишеродените, че всяка употреба на магия щяла да бъде наказана със смърт. В нагъл и злочест опит да убери друидите да анулират техният закон, Дат Хремар и последователите му отприщили ужасна магическа буря над Ашенвейл. Друидите не могли да причинят смърт на толкова много от собственият им вид, затова те решили да изпратят в изгнание вишеродените, далеч от техните земи. Дат Хремар и последователите му, доволни, че ще се отърват от техните братовчери, се качили на специално направени кораби и отплавали по моретата. Въпреки че никой от тях не знаел какво ги чака отвъд водите на бушуващият Маелстром, те били нетърпеливи да основат тяхна си родна земя, където щели да практикуват техните желани магии безнаказано. Вишеродените, или Куелдорей, както Ашара ги наименувало в миналите години, щели в даден момент да акустират в източната земя, която хората наричали Лордерон. Те планирали да създадат собствено магическо царство, Куелталас, и да откажат вярата в луната на нощните елфи и нощната активност. Завинаги след това те ще превръщат слънцето и ще бъдат познати само и единствено като висшите елфи. С отпътуването на своенравните им братовчери, нощните елфи обърнали отново вниманието си към пазенето на омагьосания си дом. Друидите, усещайки, че тяхното време на хибернация наближава, се подготвили за сън и да оставят тяхното обичано семейство. Тиранде, която се превърнала в висша жрица на Елун, помолила нейният любим Малфурион да не я оставя за смарагдовият сън на Изера. Но Малфурион, почитащ свързването с променящият се сън, се сбогувал с жрицата и се заклел, че те никога няма да бъдат разделени задълго, защото ги свързвала истинската любов един към друг. Оставена сама да пази Калимдор от опасностите в новия свят, Тиранде сформирала могъщи бойни единици от нейните сестри нощни елфи. Безстрашните, добре тренирани жени бойци
войници, които заложили себе си на защитата на Календор, били познати като Стражата. Въпреки че предпочитали да патрулират сенчестите гори на Ашенвейл сами, те имали много съюзници, които можели да повикат във времената на спешност. Полубогът Ценариус останал в близост до Мунглейд в планината Хайджал. Неговите синове, познати като пазителите на гората, държали под око нощните елфи и често помагали на Стражата да опази мира на земята. Дори срамежливите дъщери на Ценариус, дриадите се разкривали все по-често. Задачата да надзирава Ашенвейл държава Тиранде заета, но без Малфурион до нея тя рядко беше щастлива. Докато дългите векове минавали, а дроидите спяли, нейните страхове за втора демонична инвазия се усилили. Тя не можела да се оттърси от изнервящото чувство, че плънтящият легион може все още да е някъде там, отвъд големият космос в небето, планирайки отмъщението си над нощните елфи и света на Азерот.